Други юноши имат, например, голяма слабост към хеви метал музиката, уж си въобразяват, че са модерни. Тя е вече надживяна, тя е друг етап, има много по-интересни, бих казал, по-културни вече музики. Тая хеви музика какво е? Нейното убиващо еднообразие, това безумно изтезаване на китарите и на ударните инструменти. Зупат, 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 зупат. Това е музика, в която има само стържене, мучение, ръмжене и блъскане. Сега редица деца, юноши, но дори и дърти младежи, бих казал, са тежко болни от своята любов към така наречената Лейди Гага. Тази дама е една психопатка и не е певица, а е ревла. Тя има много скромни гласови възможности. Тя не пее, а се надува и реве, и се дере. Иска да заслепи Мадона. Трябва да кажа, че успява вече да заслепи Мадона, защото все пак Лейди Гага е по-млада. Сега Мадона, трябва да е много слаба певица. Много слаба. Тя години наред върти се една и съща мелодия. Транкаланка, транкаланка, това са само 3 мелодии. Но все пак Мадона, тя е добра шоуменка. Сега някои изкарват Лейди Гага, съблазнителна хубавица. Аз видях как тя пее почти гола и щях да получа сърдечен удар, защото тя е едно канче с кокали, които яко ще ръгат прегръщащи тия мъже. Няма да говоря за нейното маймунско лице с чене, което е штръкнало като зейнало чекмедже.